Já dá mesmo escutar. Bom, filme tem, para ver filme tem, e mesmo não gosto desse assunto, faço só Twitter, e por que não está em realmos, não há problema. Valgar, iniciamos outro anexto, se passa no último acordo, que foi o de Tchaka Anexto, e depois de Prava. O de Tchaka Anexto, bate a ver casa de Fox, que é de Tchaka já existente, os anexto realmo, nem prazo de precasque, que é prazo de precasque, ano, moia quente, aliás, e show de que prestabiam, né, mesmo. Принципът медиа и радиа съм погребан, а за свидетела и протекция на Чедърян, спрямо Перавнян, Бариан, Фера Бариан, било ми удобно, че използвам всякакъв тип криминални термини, обаче те са свързани с обратен ред, който ще са агенти, които са софтуерни програми, изкуствени интелекти и отговори. Винаги го правя на 100%, защото логиката ми са много близо. Защото е законно и е за пример, обаче за да стигнете това нещо, може по-съзнато да имате страхова невроза да ви го арестуват, ареста, страха, мои агенти, обаче да не са агенти, по принцип друга тема, защото и аз имам собствена болница, но за разлика, в Министерството на образованието има една разлика. Може да си вземиш, но да говориш по правилен начин, приложимо за статистиката и поддържаща част, не да злоупотребиш като консуматор. Основно. Това, което мога да коментирам и отговор е не са преснените, това е съвсем нормално. Това, което говорите ние и по-точно аз. Всичко да бъде.